Здравейте, хора! Ще играем, продължаваме да играем Outlast. Този път сме без камера, защото се получи прекалено смешно миналия епизод. А пък и камерата са нещо нишка се включва. Ще включим на другия епизод на Outlast. Докъде бяхме стигнали, сега ще разберем. Мисля, че бяхме стигнали до някаква врата там, които се опитах да отварям. А не, до това, до пракоем, да просто... Да, какво трябваше да се прави, това беше мисията. А, да. Ще за това. Иначе тук... трябваше да намерим някаква security карта. Имаше нещо. Батерия. Така, моят приятел Пламен ще играе след като малко по-късно. Аз ще мина тук няколко мисии да там как се наричат, за да изляза. Сега Пламен играе. Тук ще поиграе на някаква врата, не бях влизал всъщност в тази врата. Трябва да търсим така. Картата не, това пак някакъв документ. Пак, само документи в тази игра е. Що това? Я да видим, дали може да отварят тя кашони? Не могат. Трябва да правим нещо. Да не мога плаши този. Не мога плаши. Дръжте чак. Споко, човек, споко. Грозно дете. Оп. Добре. Шут. Тук е това, бе. Да, шут, пак гледат телевизия. Само гледат телевизия, тук, бе. Спрете тя гледате порно. О, и това не мога, бе, ребятя. Още една батерия, тук направо 5 батерии станаха. Да знаете, че не съм от най-добрите в тази игра тук. О, не, дебилия, да не се появява никога повече. Тук с някаква карта. Карта да видим карта. Ето е. Пише с карта. Доста интересно. Какво? Report ноутбук. Inventory, the key card for the security control. Добре, значи трябва да отидем до онази стая там, дето е. Shit! Сега... Нищо интересно. Это пак, умирай. Чисто. По-скоро пан не види. Такое.
Shit. Shit. Mä nyt käyn seuraava tiedätä, olisiko tässä. Что делаю? Что я? Сработано компьютер. Уда. Толку говорят, что честно, но... Падар Мартин, кто это делает? Не, господи. Да, трэш, респект, кан. Чё, как фу? Как фу? Не, стигнула, то ли берем, не. Shit. Fucking guy. Chris Walker. You found the patient file for a Chris Walker next monitor. Да, на это выпусти заходи Биря. Кто стебил? Не сам не дал пикей. Просто. Shit. Высоко. Махайся, тупая. Бегаешь, что ты за колонку выпадешь. А куда идешь? Куда прав? Ну что тут? Опа. Музыка, ты мах на гадничка, эта музыка. О, да, компьютера. Я, блин, да что такое? Буквально сразу. Самаха это как неси. Ой, сянка. Ой, яко. А что бы чем там такое? Ой, вы что ми каркат. Четвёртое, куда бы правильно. Достаточно на лапу. Вышли. Квадрат на передолга. Закончено как поделение. Ну и вообще не что таким. Так, гарна музычка. А, чекайте, вообще такое. Где мы тут помощи більшу форму такої нахуй увидеть беленького чего-то вчера. Сам чуть мишка не свалила. Я сам памятаю, что мы за месте я сам что говорил. Я что вот кублями. Пойду сука чум в горе. Мужчин Рома. Куда? Shit. Чакай, хора, пам'ятаю, нещо трябва да отида за малко и сега ще дойде. Да си играя сега. Ето, точно сега вече играя си. Точка. Пампо, нещо. Бактерия. Понял. О, shit! Не. Shit! Что ты берешь, как вышел, что ли? Куда. О, вы ему опытлю, yes! Вот я караксимом. На. Shit! Я вам это... Оп! Лети.
Czekaj, taką? O не, о не, о не, о не, не. Не дай побегну долу. Въобще не съм тук, не, ако побегнеш. Да, някакъв див там просто. Спокс. Здравейте хора, вече съм тук. Машина, не добре. Какво става, Монка? Нещо тук сега се опитвам да намерим нещо, където трябва да включвам. Electric Room. Там трябва да отида. Да се знае. О, шет. Тук много батерии имам да играя. Какво ще тук е? Това не, да, това е. Трябва да се махне от тук. Сега какво трябва да правиш? Я да знам, трябва да включам някакъв ток, он е дебиля. Он е дебиля. И тук е някакъв нагоре ще... Шит! Балак! Балак! Да, въобще не видях я шкафчето, стига е! Сега не дигли го! Как да не гледам? О, също го да вече няма много. Той къде това е? Гледай само напред, не дигел се го, не диг! Стъцка, стъцка! О, блин, не се скрих в шкафчето. Yes. Той това може да се не може да. Имам късмет. Ще видим се. Не иди на улица, чакай да излезеш. Спокойно е. Стресна ли се? Ми аз съм стреснал, да, като човек нека... Ооо! Генератор не се цикал. Цикнал съм го, е, пише, че е зелено. Аре, тя батерията много първи. Мой! Се гледа тук. Да, Възможно? възможно. Всичко е възможно в тази игра. О, се включиш на много. Понял е! Ами, ще кажа, някъде тук трябва да бъде. Там где-то дошел. На пока что примеряли. Да, оцели готово. Трябва да се вдъхна. Yes, это включен. Накрая! Каква работа. Доста пак. Колко много пъти ще има? Не да знам. Това беше мисълта и аз вече забравих. Там трябва да се върна... Къде трябва да се върна? Чай, къде беше контролът? Да, я ги знам, те спират токове... Тук беше. Това не дебиля преди малко се появи. Що? Какво тоже? Инжекции вече ми бие. Я да го видя сега. Не това. Не ми кажа, че е Фадър Мартин. Само да не. Това е Фадър Мартин. Ах, ти мърсен. Ми трябваше да отворя тъпата врата. Какво ти уитнеш за хареш? Добре, ама... Колко е добър ти да го знам, искаше да ми открадне камерата по едно време. Ясно. О! Това е билето. Билето ли как беше? Аз съм гледал клипчета на пас. Били ли, боли ли? Знам, че кажеш са Лао Райдър. Последното клипче на това. На един там дед му гледа, беше някакъв друг. Да, е там Рожгем. Оня, Били ли, как му беше името? Сега ще го видим. Къде ще напусне този път?
О! Що таке? Не виждам нищо. Аз не виждам. А, Добре, хора, щом станем, това клип ще се свърши. да. И някой друг път ще продължим с друго клипче. Може би с камера другия път, но не се знае, ако камерата работи все пак. Това е Бай!